Първата си състезание в Асеновград стартира само след минути. Участниците са от цяла България и наброяват 200. Стартът и финалът на надпреварата бяха позиционирани при изравнителния басейн в квартал Изток. Там се събраха близо 250 желаещи, които с нетърпение очакваха да разгледат природните красоти и забележителности на града. 90 бяха участниците в бягането, което бе с дистанция 12 км. 145 се включиха в 16-километровото трасе на колоезденето. Ентусиастите бяха не само от Асеновград. Специално за състезанието индивидуални бегачи и колоездачи, както и представители на спортни клубове, бяха дошли от близки и далечни градове на страната. Пловдив, Габрово, Пловдив, София, Несебър, Велико Търново, Стара Загора и други населени места. Как се чувствате тук на този терен? Малко съм притеснена от състезанието, но все още не са събрали много хора и... Кое ви притеснява най-много? Конкуренцията. Очаквате ли да се представите добре? Надявам се. Напрегнато е. Конкуренцията, като гледаме, доста голяма. Очаквате ли да се представите в призовите места? Аз надявам да успеем, колкото възможно най-много да постигнем, но ще видим какво ще стане. Миналата седмица бяхме да го пробваме само. Какво е усещането? Добро е. Много добър терен. С нетърпение очаквам старта на състезанието. За първи път ли участвате в такова състезание? Не, всъщност не. Добре, а как очаквате да се представите? Надявам се добре. Кое е най-важното за един колоездач, за да се класира в призовите места? Да спортува много, да отделя абсолютно много внимание на това как ще се подготви за самото състезание и разбира се, да си вярва. Хубаво е усещането. Природата е много хубава, красиво е и очакваме след това да се разходим до някоя забележителност в града, която е. Малко се притеснявам, но не е важно победата, е важно, че се състезаваш. Защо се притесняваш? Точно не мога да го опиша. Не се очакваха толкова много спортисти, но изненадата от желанието им да присъстват е изключително приятна, коментираха пред камерата на TVSAT.com двама от организаторите. Ние не сме очаквали толкова много хора да присъстват. Очаквахме общо да са около 100-150 човека максимум в бягането и в колоезденето. Като гледам, може би само колоездачите може да са 100. И са от цяла България. Какво споделят, когато дойдат да се запишат? Още нямат мнение за трасето. Как да ви кажа, след старта тогава ще се разбере точно какво е мнението, но имаше няколко отбора, които караха в четвъртък и в петък по трасето, казаха, че много им харесва. Много е приятно. Радвам се, че толкова много хора дойдоха и надявам се и много асеновградчани да дойдат, защото хората от другите градове наистина са много. Какво говори големият интерес за Асеновград? Не случайно сме най-красивия град. Веднага след края на спортното събитие официално бяха наградени и първенците в двете дисциплини. Наградите и медалите връчи Георги Златев, експерт в отдел спорт към община Асеновград. С злато от бягането в различните възрастови групи се отличиха асеновградчаните Майя Танева, Павел Найденов, Фатма Али, Алис Исмаил и Иван Ранков. Второто място в името на Асеновград си заслужиха Антонио Василев и Димитър Ранков, а трети станаха Христо Йовев и Габриела Паласкина. На 16-километровото планинско колоездене шампион от Асеновград стана Костадин Атанасов. Сребърните медали взеха асеновградчаните Мартин Шаматаев и Иван Терзиев, а с бронза се отличи Борис Найденов.